Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви прочета кратък текст от Божието Слово, който ни казва така. Йоан 10:34. Не е ли писано във вашият закон? Аз казах, богове вие. Псалом 8:2 от 1 до 3 стих. Бог стои в Божия събор. Съди сред боговете. До кога ще съдите несправедливо и ще показвате лицеприятие към нечестивите? Съдете справедливо сиромаха и сирачетата. Отдайте правото на оскърбения и бедния. Амин. Днес в Новия Завет хората, които са наследници на Божието царство чрез Исус Христос, които имат новорождение и в които е слязал Святия Дух, също са част от Божието естество. Те са част от тялото Христово. Словото Божие отново днес се отнася към тях, питайки: съдите ли несправедливо? Държите ли се по-любезно с богатия, отколкото с бедния? Дали едно говорите, а друго правите? И ако е така, е време да се покаем и да застанем в достоинството на Божието семейство, за да се отвори небето с благословение.